Здравейте, приятели! Днес имам страхотни новини за вас. Този красавец, а именно Honda CBR 1000 RR 2012 година. В 2012 година от Honda решават да обновят изцяло модела CBR, като му придават доста лютивост. Моторът разполага с чисто нов дизайн, нови спойлери, ново окачване шова, най-важното изцяло нов, напълно дигитален дисплей с дигитален селектор за предавките. След излизането на пазара, Honda CBR просто се превръща в лидер в класа си и така няколко години подред той е еталон, по който всички се равняват в клас 1000 купика. Моторът разполага опционално с ABS и центрировани спирачни накладки. CBR-ът разполага с изцяло алуминиево шаси, като моторът е почти непроменен от предшественика си. Отпред спирачни дискове са вентилирани 322 мм с 4 бутални апарати на топика. Отзад имаме единичен вентилиран диск с помпа Nissin. Колите на предницата са изцяло променени, по-големи са и са напълно регулируеми. Освен това, чантите на машината са заменени, вече старите ги няма, а имаме нови с 12 лъча, които изглеждат значително по-красиви. Моторът е почти непроменен от предшественика си, като разполага с алуминиево шаси и това е последният Blade без никаква електроника. Само издачът и моторът. Колкото са уменията, толкова върви и машината, без никакви интервенции. Сега, нека да видим какво е усещането от издата на този звяр. Ама така не се кара мотора, трябва да се екипираш. Вярно е? Така е по-добре.
Honda CBR 1000 Double R. Доста яко звучи. Ами, като впечатление, мога да ви кажа много неща, надълго на широко. Ще гледам да съм максимално кратък, обаче и изчерпателен. Този мотор е мощен. Какво става тук? Никой не знае. Да, моторът е мощен, на същото време плавен. С лекота завива, с лекота ускорява, с лекота спира. В този мотор няма да намерите нищо, което да е вау! Не гад! По-скоро ще този мотор ви дава всичко, от което имате нужда, по, как да го кажа, смилаем начин. Начин, който няма да ви изплаши. Не ме разберете погрешно, моторът е доста рязък, но в същото време е плавен. Прощаваш грешките. И като цяло послушен, доколкото една хилядарка може да е послушна, да за опитен моторист. Моторът е доста предвидим, прощаващ. Две думи, приятен за каране. Не е плашещ, защото има доста хилядарки там на пътя. Различни модели, модификации, спецификации, които са откровено плашещи. Особено когато трябва да се карат на пътя. Те не могат. Те са нервни. Те искат още и още. Искат да бъдат натискани до край. Но на пътя няма как това да стане. Но тази Honda конкретно позволява да бъде карана на пътя, без да е нервна, без да е предремечива, без да плаши, също време даваща удоволствие. Удоволствие, каквото може само да живеете на две колела. Та, Honda готова. Един прекрасен, лек и бърз дизел, достатъчно бърз. Да, кукла си ти, която студено ме гледа с очи. Как да стопля, кажи, твоите изкуствени нежни черти. Чакай бе, ние не сме в Гласа на България, ние сме в Бутама БГ, бе. Трябва да кажем някакви работи за този мотор все пак. Какво да кажем, има нов дисплей, тук обаче има нещо залепено, не знам защо. Ама да, нов дисплей, изцяло дигитален, както казах, изключително информативен, изключително добре подреден. Има си индикатор за предавките, което е голям плюс и новост. Оборотомер е дигитален, ако влезете в лимит зоната, има ни лампички, които светят една, втора, трета вече ви казва, че трябва да сменяте. Обзето дисплей е доста добър, доста ергономичен. И друга новост, когато ви свърши горивото, т.е. когато влезете в резерва и ви светни лампата, как да знаете колко гориво остава, ами започва да ви показва литри. Тук горе вдясно показва литри. Резервата се пуска горе-долу около 10 литър, 12-я. И показва колко литри ви остават. Но това работи само ако си занулите системата от това копче вляво при всяко зареждане. Т.е. при всяко зареждане догоре трябва да си занулите системата, за да ви показва литрите, когато ви сетне резервата. Приятно е дисплейчето, не дразне и ви дава цялата информация, от която имате нужда по време на езда. Та, любимата ми, то не функция ми, черта, характеристика на този мотор е позицията на седене, която е една от най-удобните, която съм срещал при пистов мотор.
не сте наврян напред, слабините ви не страдат, краката ви не страдат, след интензивно каране по завоите не се връщате с мускулна треска. Взето това е пистов мотор, който е направен така, балансиран така добре, че става и за езда на пътя, по улиците, дори ако щете за туризъм. Колкото да нелепо това твърдение, става и за туризъм. Този пистов 1000 кубиков мотор. Благодарение на ергономията, на дизайна, CBR общо взето е с размерите на шестотка. Имаме 1000 кубиков мотор с размерите на 600 кубика. Машината седи една идея по-ниско към земята в сравнение с своите конкуренти от същия клас, което разбира се има своите плюсове. Нисък център на тежестта, по-лесно за върване, става за ездачи, които са не толкова високи на ръст. Общо взето мотора наистина е най-удобният в класа си. С ръка на сърцето мога да го кажа, най-удобният. Двигателят тук една идея по-мощна от предшественика си, което е логично. Няма някакви върхови технологии. Това, което е характерно, е, че мощността при CBR идва веднага от ниските обороти. Тоест, благодарение на това, че мощността е още достъпна от ниските обороти, отново е по-подходящ за трасе с завой, по-технично трасе, не е толкова подходящ за дълги прави, за изцепване и така нататък направо. Той е добър за завой, защото винаги в повър, още в ниски обороти. Което още веднъж подчертава неговото основно предимство, а именно маневреността. Основният плюс на тази машина CBR, пак се повтарям, са завоите. Моторът просто направен да завива. С минимални усилия и с максимална лекота моторът просто се плъзга по завоите. Не отнема много и коляното вече е в асфалта. Дори един ездач с не толкова големи умения ще ви намери доста лесно пътя към Apex във всеки завой. Благодарение на просто дизайна, на конструкцията на шасито и въобще начина, по който инженерите от Honda са направили тази машина. Тук малко ще вземе малко гориво, малко догоре. Друго нещо, което се струва да се отбележи, това е, че Хондата е наистина като играчка. Направи ми впечатление, когато се качих на нея. При другите мотори има един момент на свикване, нали? Период, където да се познаеш с машината, да усетиш какво става, кое и как. А тук, още от първото качване, чувството беше, че все едно цял живот съм карал именно този мотор.
Изключително удобен, изключително удобен. И разбира се, CBR е бърз. Нищо, че е Honda, дали се казва Honda не върви, не върви. Даже доста добре върви. Особено когато си говорим за ускорение. Моторът ускорява впечатляващо. Сега като крайна скорост, топ спид, може би отстъпва на някои други марки. Но всъщност къде може да тествате топ спида на такъв мотор, освен на писта. Така че това чак толкова не е от значение. В 2012 CBR получава изцяло нова версия, именно мотора, на който съм в момента, но една съществена подробност, въпреки че вече 2012 навлизат доста нови технологии при моторите, от Honda решават в този модел да няма нищо. Електроники, тракшъни, системи за контрол, асистенти и всякакви тем подобни тук липсват. Единствената технология, която е вкарана, и за мен тя е най-смислена от всички, директно от MotoGP, това е електронният демпфер. Няма да видите тук механичен, който да загрозява гледката, той е вътре. Скрит и си върши работата неусетно. Доста често спасява положението. Не, че невъзможно да изпадете в резонанс, риск винаги има, но определено нещата са доста по-сигурни и шансовете да изпадете в такава неприятна ситуация са минимални. Което лично за мен е, докато карам, да знам, че някой някъде там под мен, между краката ми, работи в моя полза, за да не изпадам в такива моменти. Това лично ме дава допълнителна увереност. Да кажем, здрасти полицайци, здрасти, чао, ай, чао. Така малко да изтеглям. Деца, вика, сега сме са возили, я малко да покаваме. Общо взето, ако решите на системи да ви спасяват газа, докато сте на мотора, работата не е окей, вие сте обречени. Трябва да ви тук направиха нов път. Да прегледаме качеството. Контрол по качеството, да видим за какво става въпрос. Да, мотора няма системи, но е лесен за каране. Това е дългата история, накратко е тази за хондичката. Особено ако сте с добри гуми, даже е задължително сте с добри гуми.
момента специално нашата машина е оборудвана с Pirelli Supercorsa SC2. Мисля, че е излишно да коментираме качество на гумата. Специално на тези коли, с тях сте готови да атакувате всеки един завой. Може би от всички хилядарки, които съм карал, Ямахи, Сузукита, Кавазакита, ако става въпрос да преследвам завоите, да съм ниско долу колкото мога, определено бих избрал Хондата. Просто защото е супер послушна, супер прощаваща. Удоволствие. Лекота. Няма напрежение тук. Сравнявайки го с другите марки, тук наистина просто ми е най-лесно. Най-лесно ми е по завоите с този мотор. Къс, нисък, лек, ловък, маневрен, с мощ от ниските обороти. Какво повече мотор на човек? Просто рецепта за удоволствие. Другото, което също прави впечатление, при бързо каране по завоите, когато се налага да намалите екстремално преди завиване, обикновено като натиснете спирачките, нали, говоря за здраво спиране, за да намалите до скорост, която ви е удобно да завиете. Нали, задницата на машината почва да играе, почва да танцува, така наречените леки метли. Този мотор, без да има системи, тези усещания, тези случки са наистина почти незабележими. Може смело да снабивате спирачките, без да представявате, че ще танцувате салса или танго. Аз лично не съм добър танцор и затова за мен това качество на мотора е добре дошло. Говорейки за спирачки, да, има мотори с много по-добри спирачки, но Хондата се спира завидно добре, интензивно и при продължителен период от време. При здраво каране нито потъват спирачките, нито умекват, въпреки че заводско е с гумени мъркуча спирачни. Просто направени добре и работят добре. Вършат се работата. Както казах по-рано, мотора си върши всяка една задача с лекота. Без драми. Отделно, разбира се, който има желание, може да се апгрейдва, да сложи помпи, брембо, да сложи метални мъркучи. Но това вече според мен е за екстремално каране на писта, където вече най-малкият детал, най-малката настройка играят роля. Но ако ще се гоните завоите по пътя, според мен това е излишно. Но, както вече наказвам, всеки сам си преценя. Общо взето, това е положението. И сега сме говорили, нека малко да попеем. Питам, има ли власт, която да дава животи на вас? Колко пътни дели, аз съм човек, а мотор си ти. Ай сега толкова, защото ще падне рейтинга. Казах ши, не казах ще. Как може? Нилки хора. Някои нещица специално за този мотор, като подобрение, освен че е накъсен, нали, говорим за пиньоните, има цяла генерация, забележете, на Йошимура, която се звучи добре, съответно е настроен за тази генерация, има и спортен филтър Каен, това е. Но не мисля, че има и нужда от друго. Това е напълно предостатъчно от някакви колеги. Това са GSR, даже са ги регистрирали по едно и също време. По регистрационните номера може да кажеш. Доста интересно. GSR е също един много добър мотор за разходки. Става и за бързо каране по завоите. Имам познати, които добре завиват и с тях. И пак си говорим за завиване
И това, което мога да ви кажа, да допълня за Хондата, че вече при тази версия новата от Honda са сложили изцяло регулируемо окачване на компанията Showa, което дава най-различни възможности за конфигурации. Може да е по-твърдо, по-меко, по-рязко да дава обратна връзка, по-плавно да е. Аз лично на конфигурация, която съм го избрал, е нещо средно между спортно и каране за разходка. Просто защото нямам желание да се играе всеки път, да го настройвам. Не че е трудно, става сравнително лесно, но трябва да се носи отверка. Ето тук става. Тук се регулира компресията. Тук е ребаунда. Има достатъчно клипчета в YouTube как става, но това вече е за писта, за гонене на времена и такива неща, където едва ли много хора го правят това нещо. Но има го, може да се играете, може да се пробвате и да видите, да се експериментирате с окачването, да видите кой сетъп, коя конфигурация ви допада най-много. Което също е една доста добра екстра. В Бургас е късна есен вече, красиво е, трафика е намалял, няма ги гостите и просто се забавляваме с това малко зверче, което се оказва, че хич не е малко. Просто се бере една скрита лимонка. Даже много хора, 600-ка, много хубаво. Не е хилядарка. Просто изглежда като 600-ка, поведението е като 600-ка, но мотора се е стъпилен. И доста бърз, съответно. Красив е, няма го вече този клюн, който беше в предния модел. По-агресивен, по-рабат, по-хваща окото, хората се обръщат след него. Не че на някого му пука, може би има хора, които им пука, нали, моторите да приличат окото, нали, минувачите да се кефят, но обзето ако правиш нещо за другите, като цяло работи не са много окей. Нещата трябва да слушат за себе си. Карайте ги тези мотори за себе си, кефете се, другите не са толкова важни. Какво мислят? Важното е на вас да ви харесва. Говорейки за харесване, на мен този мотор доста ми харесва. Бих казал значително повече от модели на конкурентите, по-нови модели, по-нови години. Просто защото тук всичко е чисто, всичко зависи от ездача. Колкото са уменията, толкова ще върви мотора. Това е. Няма никакви помощи, нали, изключвам градения демпфер, който наистина си е задължителен. Просто задължителен. Други мотори без демпфер е много добра идея да си сложите демпфер. Просто резонансът е нещо, което е извън вашия контрол. Кой каквото да обяснява, резонанс, изпадли един значи резонанс, работа е кантар, дето вика 50 на 50. И точно тогава един демпфер помага значително. Май ще вали, бе? Да, вали код такова. И това беше от мен, ако съм пропуснал нещо, кума нещо няма нищо, винаги мога да ви кажа на voiceover, не е проблем. Благодаря, че бяхте с мен от седалката на Honda CBR. Аз съм Борис. До следващия път. Бъдете здрави и се пазете.